Таинстве на Твой Христос, да живее по Твоите заповеди и опази печата неповреден, да получи блаженство на избраните в Твоите царство по благодата и човекоите дори народния Твой Син, с когото се благословен, от святия благ и отрящ Твой до сега, мили и пред всички верни. Радвай се, благодатна Богородице Дево, защото от Тебе израснал слънцето на правдата. Христос Бог наш, който просвещава на немощите си във мрак, месилици, старши праведни, който се прекъсва от мудрите на нашите души, който ни дава възкресение. На Господа се помолим, Господи Боже, истинното Твоето името на народни Твои, и възлагаме както Твоите рабиня, грешите. Александра. Дай ръка. Която ще я удостоила на предекиха с топлоти, да се запази под подобно на крилетите, да се царство най-добре и пътния трябва да не е било към тебе, и да познаеш живота си, Твоите желания и Тия Твой дух. Господи се помоли. Господи Боже, истината от Твоите и народни Твоите и ги възлагаме гати върху Твоя раб. Христо. Който се е удостоил да се напредегне на Святото Ти име и да се запази по душата на смъртите, отстрани от неостарството на ебрите и изпълни да трябва да не живи от тебе, да познае, че Ти си Бог и Ти е народен Твой Син и Твой дух. Дай ни на база на всички Твои заповеди да пазим Бога да бъде, защото ако ще е слави и неща, ще се не остави живота и да може да следи, нека се запази на тях, за да Твое име, да ни възлюби